Ако търся майката, ще мина 20. По-много често вали и така нататък. Отводки да предавам? Отводките или маточник или майка. Ако нямате маточник или майка, по-добре ги оставете на свищеви, проберете, оставете напред по-силно отводката, да пуснат хубави свищеви маточници. По-добре е така, отколкото да се стигне до роене, до загуба на отводка и така нататък. Това е по-малкото зло. След това половината от тези майки ще се отплодят, другата половина ще се отплодят тези плодените и пак печелите. Все едно, това е само в плюс. С колегата сме пренесли, примерно, тази година 4 майки не сме видяли и сме ги пренесли от 600 по-кошера близо минали по тази схема. 4 майки, дори 40 да са, пак си заслужава. Няма така. Казваш за акацията при вас. Акацията кой период е? Акацията почва преди 5-6 години се теше след така 10 май. Сега обаче вече 5 години, 1 май вече не започна. А при вас как е? Първи май готови майки, оплодени, имаш ли за оплодени? Няма. Чак не, за 1 май няма. Тогава дали казва, че правиш отводка? Значи правиш майки... Да, правя отводка. Много това било първото, което го взимам, го използвам за напълване на нуклеус. За оплодни правиш? Да, за оплодни съндъчки, на които им предавам маточника. Вече за вторите, това са първите семейства с единичката, които казах най-силните. Вторите, от тях взимам пило по време или след акацията към 15 май. За тях вече имам първите майки. Ревира на гон до коя дата държи? Горе до така правят? Ако трябва да ги дебнем, целият май месец. Юни влизаш ли? До към 10 се влиза, да. 10 юни. Да, но аз не го очаквам. След като извада това пило, вече нещата се... Вадиш го, говорим около 10 май примерно. На тези, които са първата генерация като сила, началото на май си... Тогава правиш отплодните, а после от тия, които си направил отплодни, взимаш ли пило? Не, не взимам. Или случайно, ако нещо ми трябва, примерно имам пазар някакво за отплодни, за нужда взимам, но като цяло няма смисъл. Защото 3 ранга, ако седеш например началото на май, те развива на гон, още не е приключен края на май, те би трябвало пак са напълнали. Те ги пълнат. Пчелите, аз си го обяснявам така, има си инстинкт за размножаване. Когато вземеш от тях пило от пчели, те усещат, че този инстинкт малко и много се задоволява. И започват да работят с друга насока. И наистина така се получава. Получава се. Да, получава се. Със сигурност, сигурен съм, че сигурно 5 трояка сме изпуснали, нали? Но със сигурност ще получи. Овладяни са. Но това е най-проблемната част. Много колеги работят по начина, защото аз имам пчелин, на който слагам примерно 150 отводки специално за тази работа, там си ги гледам, всичко да си е на место, около него има слънчоглед и след това тези отводки се възползват от слънчогледа. Но много колеги си, за да не карат нагоре-надолу, отделят семейството с нервова дъска, обръщат входа, слагат корпус и фактически вадят пилото, тези 3 трамки ги вадят непосредствено над семейството. Там също се предава маточник или майка. И вече в основната паша се обединяват семействата, постига се и смяна на майката, така че и това също е окей според мен, за да нямаш транспорт на пити, но за мен така е полезно. Защото, примерно, пчелините са на 5 места, трябва след това да ги препитвам, а така всичко ми е на едно место. Казваш, че пашите започват акация, след това при вас е липата. Липата е на началото на юни, доколкото знам. Да, началото е около 10 там. И след това ти слънчогледа. Да, само че виж, липа при нас има един масив липов, който е във Враца, аз там карам около 70 кошера. В другите участвам, изчаквам още 10 дена и търсим ранен слънчоглед. Но на акация са всички семейства. Тъй като вече периодът дълъг, говорим юни до септември. Да, има една такава дупка. Този корпус след това правиш ли пак отводка, защото той би трябвало пак майката при тази пак, че има... Да, пък след май има глад. Има глад и... При вас има глад, така ли? Има глад, да, има. И затова малко намаля и... Тези нещата се вече спират. Даже тази година не, но миналата се случи, че трябваше сипане по 2-3 камиона. Имаше един момент 8 пити пило и повече. Много дъждове и те просто пчелите не са.
И това говорим юли и август. Това говорим при слънчогледа. А вече юли, август, събота, слънчогледите нещата започват или пата, ако пусне, нали? Добре, те дават, нали, и хубаво паше, вече имам трито хубаво. Колеги! Има добър приток, би трябвало май да пак да продължава хубаво да... Майката, след има за мен дали са на две сезона, преди роенето и след роенето. Преди роенето пчелите мислят за размножаване, зимни трити пити пило, задоволяват се инстинкта за размножаване и след това започват мислят за събиране на мед. И вече нещата се тръгват автоматично. Тогава само единствено трябва да се сваля на Ако продължаваме да правим още отводки, трябва вече да храним. Трябва да храним, за да може семейството, защото вече взето пило след вакация, в тази дупка, трябва да има сироп. И то сироп, да, понякога 2, 4, може и 6 кринилки, зависимо какво се случва като цяло, какво е времето. А ако не ги сигнем тези кринилки, това семейство след това в слънчогледа или в ливада няма да ще използва пашата да се възстанови, а много често може да стане по-слабо. Кои ползваш? Моите хранилки не са за пример, те са 2 хранилки по 1 килограм. Просто такова ми оборудването, преди 8 години съм ги оборудвал и така. Пълна ги есента по 4 пъти, 4 пъти килограм, 8 килограм. Но тези хранилки, новите комбо едно друго, са хубави, аз ги приветствам. Ако трябва сега да си купувам хранилки, ще си купа такива с голям кръг. Но просто ги имам. Майките, с какви майките пчелства? Майките са собствено производство. Собствено производство, чрез пренасене, дача е присъствие на майка. Говорим ген, също така крамики, бенфаста... Вижте, за тръвите сега, какво да ви кажа, който не е такова, не може цяла Европа да работи с карника, ние да кажем, че нашата е апис мелифера и каква си. Нека да апис мелифера да опита хубаво. Не, примерно говорим дали нещо има някакъв държат на определен ген, като италианки да могат да... Италианки, тук искам да защита така хората, които се борят за породата, италианката не. Като пчела е чудесна, италианките са лигустика или така наречените жълти пчели. Тези пчели имат майките висок яйценосен потенциал. Те просто са южни пчели, снасят изключително много. В Италия в момента пчелите се облитат, нашите зимуват. Не могат тези пчели да бъдат оставени в условия на 1-2 месеца да не могат да се облетат. Недозапасна храна. Просто храносмилателната система е така устроена на тези пчели. Да, позволя само да се отклоня. Ето, вижте колеги, позволя да се отклоня. Да разгледаме храносмилателната система на пчелата. Виждаме тук в главата имаме устен апарат, той е отдолу и се вижда снимката, обгризащо смучещ тип. След това имаме глътка, тя представлява една пусколиста турбичка, която създава вакуум и е закрепена здраво за хитинената плочка на главата, която е отпред на самата глава. Ползва хитина за опора и създава вакуум, с който се засмуква самият нектар. Следва един хранопровод, който преминава през гърдите и вече тук се нарича така нареченото медова гушка или медово стомакче. Тук фактически се събира временно нектара от работните пчели, които след влизането в кошера го повръщат, да кажем, и го дават вече за преразфасоване. По време на този процес се отделя ензима и нектаза и захарозата от нектара се превръща в лактоза и глюкоза и така нататък. Следва средно черво и ето тук е разликата между лигустиката, карниката и примерно едни средно руски пчели. Това са тънки